Здравейте! В това видео ще ви покажем как да работите с нашия сайт. Първото нещо, което трябва да направите, е да влезете във вашия профил. След като въведете вашите имейл и парола, ще видите името си в горния десен ъгъл, което показва, че сте влезли в профила си. Ако за първи път влизате в нашия сайт, по всяка вероятност сте записани на курса Въведение в фотографията. Сега ще ви покажа как да получите достъп до вашите курсове. Отивате на менюто Моите курсове, след което избирате курса, до който искате да получите достъп. Най-долу в това меню виждате ресурсите към този курс, а по-горе ще видите датите на всички лекции, които ще се проведат. Ако искате да изгледате конкретна лекция, трябва просто да кликнете върху нея и ще видите бутона "Изгледай лекцията" отцветен синьо. След като натиснете бутона, видеото с лекцията ще се отвори. А сега ще ви покажа как да качите вашите домашни. Кликате върху бутон "Моите групи", избирате курса, към който искате да качите домашно. Тук виждате надписа "Сподели нещо" в групата. Кликате върху него, избирате фотоапаратчето в долния ляв ъгъл, избирате "Добави снимки", избирате желаните от вас снимки, кликате върху тях, кликате "Upload". Ето вече снимката е публикувана в групата.